Nasıl ne yazacak? Който питам, истина, изключително много помогнаха за този филм. И това не е просто помощ за филм, не е просто помощ за българската култура. Това е по-скоро духовно възпитание на морал, на ценности, на достоинство. Неща, които, за съжаление, все повече не липсват и нещата, които се споменават време на време в нашия филм. Огромна рядкост е да срещна такива хора и дано знаете какво притежавате в лицето на тези прекрасни момичета. С това приключвам, после ще разговаряме, колкото поискате, изцяло съм ваш. Част от екипа са тук, ще ви ги представя. Ще стоя с дигната глава, независимо дали ще ме замервате в домати или ще ме пиете. Искрено се надявам да ви хареса нашия скромен филм. Благодаря ви, че сте тук. Благодаря ви, че отделихте времето си. Благодаря ви, че отделихте времето си.